Horizont. Нощен хоризонт. Просвета означава човек да е чист и да има само добрини и да дава добрини на хората и да бъде много добър с хората. Да имаш чиста душа. Неверно. Да можеш да пишеш, четеш, смяташ. Защото неграмотните и тези, които ги мързи, бъркат по кофите. Трябва да си грамотен, за да имаш хубав живот, да си имаш семейство, да си намериш хубава работа, да ти е приятно в света и да нямаш лоши моменти. Като си грамотен, ще можеш да си намериш гадже. А неграмотните не си ли намират гаджета? А пък може някой циган да си намерят. Те си намират. Още бисери сред дребен маргарит, както би казал някой приказник, след малко в кореспонденция от Враца. В днешното празнично издание ще чуете също. Това е някаква магия, ама толкова е рядко, че ако вземеш да го чакаш това нещо, трябва изобщо да не рисуваш. Чист занаяция, работа, технология, набои и т.н. Един портрет, един пейзаж, един колаж от хартия и 7 абстрактни композиции – като част от новата самостоятелна изложба на известния сливенски художник Атанас Парушев Шока. Интервю с него след новините в 2, когато ще чуете още, че да си различен е привилегия голяма. Милена Кънчева за първоюнския детски празник и за благотворителната изложба Базар на столичната улица Шипка номер 6. И още, по случай днешния празник имаме билети за кино, за да гледаме 6 български филма. Снаха, иконостасът, в полите на Витоша, Шибил, осъдени души и Байганю. Повод е една нова книга – прототипи и герои. Наш гост е авторът, литературният историк Петър Величков. Звукорежисьор е Димитър Хаджиилиев, музикален редактор е Виктор Димитров. Моето име е Кармен Манукян. За връзка с нас 02-963-1565 и Skype Нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница. А защото е празник на кирилицата, приемете светъл поздрав с песен.
Преди часове в Народния театър се състоя церемонията по връчването на наградите Аскер. Навръх рождения си ден, носител на голямата награда за цялостен принос към театралното изкуство, стана актрисата Емилия Радева. В нейна чест, а и защото Железният светилник на Димитър Талев е част от съдържанието на книгата, която представяме тази нощ, прототипи и герои, слушаме отказ от филма Иконостасът, Емилия Радева в ролята на султана. Прости ме, Боже. Какво става с Катерина, мамо? Каквото трябва да стане. Мамо, иди си легни, сине, рано е още. Ех, майка. Помагай, Богородички. Помагай, Богородички, ти майка. Не можах да приема срама. Сама посегнах. Накажи мене, Господи, ако съм сгрешил, за да спася детето си от людската жестокост. Майко. Мамо. Ти май доста поспа, сина. Не си ли гладна? Нищо не искам. Нищо не ме боли. Не знам дали съм жива и... То слабо, сине. Напини си малко лице. Не се остави, сине, да те надви слабостта. Кажи ми нещо. Да ти кажа някоя приказка. Или да ти попее. Ти май не си ме чувала как пее. Спи, кошно, спи. Майка ти е на оране. Баща ти е на купа. Доведете го. Искам да го видя. Мама, щом кръвта не спира, не можем повече да чакаме. Защо направи това, щом си знаела? Направи го. Аз съм и майка и никого няма да боли повече от мене. Кой както иска да ме съди. Знаем само ние с тебе. И оне и клинчете. Ако се случи нещо, не дай Боже, да се затваря устата му, кажи. Кате? Кате? Спиш ли, Кате? Изпратихме ни с тебе, султано, две невести в гроба. Без венци, без песни и свирки. Две главни смения с тебе, Бенковице. Изгорели и черните век. За прототипите в Железния светилник Димитър Талев чета в една книга е лаконичен приживе. Аз нямам прототип нито за един от образите на романите си. Те са създадени безспорно от много елементи на живота, но нито един от тях в своята цялост не съществува в живота такъв, какъвто е у мене. И все пак при една среща на Талев с негови почитатели разказва съгражданинът му Коста Църношанов, ли е правилното ударение? Да. Му беше зададен въпрос, кого има предвид за образа на султана и той какво отговорил? Своята майка. Какво друго допълнил? Иначе образът на султана е много различен от майка ми. Майка ми беше по-нежна, по-топла, по-богата, по-душевен строеж. И също така строга, както е изобразена и в романа, и в филма. Голямата актриса Емилия Радева рано е състариха, тя млада играеше възрастни майки. И както каза, в един момент, пък когато дойде време да играе възрастово, нали, подобни роли, те пък я пенсионираха. На 59 години, а пък на 34 години започнала да играе майки. Така става, да. Гост на Нощен хоризонт, добре дошли в студиото, автор е на книгата Прототипи и герои, тайни, загадки, съдби, литературния историк Петър Величков. Добър вечер на всички. За кого е тази книга? Тази книга е за по-млади хора, тъй като за мен тя е един експеримент. Исках да видя младите, примерно 15-18 годишни деца, какво намират в интернет, тъй като повечето от тях почти всичкото си свободно време прекарват пред компа. И когато започнах тази тема, видях, че почти нищо няма.
и реших да направя едни любопитни текстове, които да могат да се четат, да събудят интерес към самото произведение. И повечето от тези произведения са достъпни също в интернет, в Читанка, примерно, или в други сайтове. Това беше основната ми така подтик. И тази книга не е писана да стане книга, тя е писана, това са текстови завестници, които са излизали и после бяха събрани, преработени наново, допълнени, поправени и така. И мисля, че не съм сбъркал, тъй като в целия свят темата за прототипите е една от така важните теми, защото написвайки и изследвайки прототипите на героите, ние навлизаме в един свят на автора, какво е взел от прототипа, какво е допълнил, какво е взел от други хора. Има много сложни герои, на които името е от един човек, както превазва в Подигото, нали, той взема името на един свой приятел Горанов, по-точно неговия псевдоним Бойчо и нарича Бойчо Огнянов така, пък взима черти от другите, за да го допълни този образ. Това е една много сложна и много хубава материя, която предизвиква интерес към така наречените книги, които са в онзи златен край на етажерката на библиотеката, които се наричат класика, за които всички знаят, но не всички посягат да ги прочитат. Защото, знаеки много за нещо, то ни предизвиква интерес да го огледаш, да го прочетеш, да го възприемеш. А сега ви предлагам една среща с едни съвсем млади слушатели, едва второкласници, просто защото сигурно са заредени пред радиоапаратите да се чуят как ще прозвучат по радиото. Кореспонденция на Иван Тонова от Враца. Учениците от втория клас на Врачанското средно общо образователно училище Христо Ботев с класен ръководител Нели Христова са от онези мислещи, будни и активни мълчугани, които по-детски неподправено ти връщат не само смисъла, но и надеждата. Нищо, че в желанието си да разсъждават, се оплетоха в значението на думата просвета. Именно от тук тръгваме в един откровен разговор за образованието и грамотността. Просвета означава човек да е чист и да има само добрини и да дава добрини на хората и да бъде много добър с хората. Да имаш чиста душа. Знания. Неверно. Да можеш да пишеш, четеш, смяташ. Някой друг някаква версия за просвета? Просвета значи да си чист. А да си грамотен? Какво да значи? Да си грамотен значи да можеш да четеш, да пишеш и да смяташ. Така като наблюдаваш, според теб важно ли е хората да са грамотни? Да, защото неграмотните и тези, които ги мързи, бъркат по кофите. Като завършиш, трябва да ходиш в много колежи и да станеш много умен. И когато завършиш и колеж, да станеш умен и за да те приемат в хубава работа. Трябва да си грамотен, за да имаш хубав живот, да си имаш семейство, да си намериш хубава работа и да ти е хубав живота. Да ти е приятно в света и да нямаш лоши моменти. Да си грамотен, да си учиш и да си без проблеми. Като си грамотен, ще можеш да си намериш гадже. А не грамотните не си ли намират гаджета? А пък може някой циган да си намерят. Те си намират. И неграмотните си намират гаджета. Да, но ако не си грамотен, нищо не можеш да знаеш. Винаги в живота пак ти трябва учението, иначе не може. Тези хора, които са неграмотни, то се показва като не говорят правилно, не изговарят правилно думите. Те много викат, те не изговарят хубаво думите. Те, например, някои викат язен, нещо там. И те постоянно не могат хубаво да говорят. И то пред това се личи, че не са грамотни и не са учили. Според вас каква е връзката между празника 24 май и грамотността? Че и двете имат празник, защото да си грамотен е важно. И има посветен празник на него точно на 24-ти, когато е измислена и азбуката. Ние ще бъдем бъдещите грамотни хора, защото госпожа Нели Христова ни учи. А може ли без добър учител да станеш грамотен? Не!
първо учителя да е грамотен. Един по един. Трябва първо учителя да е грамотен, а после децата да се учат от него. Учителят като не е грамотен и той като не иска да ни научи, не може да се научим. Дава ни някакви контролни, пише ни 6. Дори да имаме толкова много грешки, няма да се научим. Учителят трябва да е мил, не да е много строг, но трябва да е мил и да обяснява така нещата, за да всички да го разбират. Според вас, какво ще бъде бъдещето от грамотни или неграмотни хора? Какво ни очаква? Ако госпожа Нели учи целият град ще бъде грамотен. Добре, ми тези, които си нямат госпожа Нели, какво ще стане с тях? Ами, може пък. Очертава ли се грамотно бъдеще за България, да, според вас? Да. Защо? Защото нашето училище е цялото грамотно и ние сме бъдещите министри. Ми, според мен и ту, да, и ту не, защото има някои хора, които изобщо не са грамотни, не могат да четат, не могат да пишат и то се и личи заради това. А защо? Кой е отговорен за това да има и неграмотни хора? Толкова училища има в България. Ами, трябва да имаме и добри министри и президенти. Ами, мисля, че ще бъдат половината хора грамотни, но ще има и малка част, които няма да са толкова грамотни. Но се виждат самите себе си, ако ходят на училище и ако се учат, ще бъдат грамотни, ако не ходят, няма да бъдат грамотни. От Враца, Ива Антонова. На няколко пъти се засмяхте? Да, засмях се, защото се вижда, че сегашните деца, като че ли се раждат възрастни, знаят повече от възрастните май. Има една традиция в София да се поднася цвети на паметника на Свети Свети Кирил и Методия. Днеска наблюдавах две групи. Едната група беше повече момиченца, другата беше повече момченца. Учителката много хубаво ги насочваше и тя ги попита колко са буквите на българската азбука. Едното вика 13, другото вика 15, другото 18, третото вика не 30. И тя вика браво, моето момиче. И мисля, че учителската професия е много благородна. Научихме от този репортаж, азбуката е измислена на 24 май. И че трябва да си грамотен и учен, за да можеш да си хванеш гадже, защото иначе може някой циган да си хванеш. Аз знам за поне една дженда, която си харесал един циган. Но за това след малко да започнем с книгата «Прототипи и герои», така както тя самата започва с извора на Белоногата, да? Да. Че е извора на Белоногата, кой е прототипът на Везира. Безсмъртната поема чета заглавие и подзаглавие на Петко Рачов Славейков, скарва харманлийци и бисерчани. Но преди да ни разкажете за прототипи и герои в извора на Белоногата, да слушаме, какво да слушаме от операта Гергана. Ето. Ако знаеш ли, ако не знаеш да знаеш, аз съм се клела, заклела и клетвата ми вярна е. Първо ми либе Никола, първо венчило той ще,
колко си проста, безумна. Защо е твоят любовник пред мене и пред властта ми? Пред тебе, Аго, нищо е, но за мене, знаеш ли, всичко е. Воля аз него, та него. Волиш ти него, та него, отвърна визир сърдито, но своя воля ти нямаш. Моята е воля над тебе, господар, аз съм над тебе. Аз ще ти бъда стопанин. Гергана, дума по дума. На живот ми си господар, но на волята не ми си. Без воля стопан ставаш ти на мъртво сърце студено. Смая се визир с Гергана, вярност в любов и почете. Пусна момата свободна и надари я богато. После запомен поръча изворът чешма да стане. Гост на Нощен хоризонт е Петър Величков и книгата Прототипи и герои. Хайде сега за извора на Белоногата. Извора на Белоногата е повод за спор между харманлийци и бисерчани. Бисерчани, това е селото, което много пострада при последното наводнение. Едните казват, че извора на Белоногата е в селото, другите, че е в Харманли, край Харманли. И този спор започва още в началото на миналия век и на моменти се изостря, стига се и до схватки. В края на крещата нека да навлезем ние в прототипите на поемата и тогава ще завършим и със спора. Всъщност прототип на визира е прочутия си Явиш Паша, който има славянски происход, но успява да се издигне в Османската империя и му дават град Харманлил и околностите като владение. И той тогава построява много важни постройки в самия Харманли, Кирван сарай и други трети, четвърти, и тогава той около този извор, който е бил място, където са се събирали, отсядали търговци, войници. Той прави една великолепна беседка с едни великолепни мрамори, ечешмата, всичко това е много популярно. Обаче през 1868 година Петко Рачев Славейков отива в Харманли. Най-напред той разчитал на свой познат, който да му разкаже там легенди и други, да събере народни песни. Но неговия приятел е арестуван, тъй като по това време чета на Хаджи Димитър Стефан Караджа е разбита. И Славейко се справя сам. И той разпитва доста хора. Но какво точно е разпитвал и кого, това не се знае. И той създава тази своя великолепна, ненадмината поема «Изворът на Белоногата». И самата чешма се казва Акбалдър чешмеси, което от турски ще рече, нали, това, което той успява, извора на Белоногата, поетично, както Славейков го е дал това звание. Всъщност спора между бисерчани и харманлийци доста се изостря, когато няколко бабички от село Бисер казват, че те, като са били малки деца, са видяли хубавата Гергана, как се миела белите кълки на извора, как се пълнила вода и така нататък, с пълни подробности това се описва. Такива бабички се появяват и при други подобни мистерии, примерно когато става спора къде е роден Христо Ботев, дали в Калафер, дали в Карлово, няколко бабички каровки излизат и започват да разправят, че баба Ботевица била в Карлово, снегът бил до пояс и как тя са, как родила, кои баби й помагали и така нататък, с пълни подробности, толкова са убедително, че като ги слушал човек не можел да се усъмни в техните показания. Но самата история за срещата на Гергана с визира е твърде близка до една така популярна тема за потурчването на хубави българки, която Славейков е възможно да е имало и такава, нали, но е вероятно и да е използвал за която да не е била свързана с този извор. Но имало една махала Юрчи, която е била край Харманли, била е заобиколена с гъста гора и почти недостъпна. И нейните обитатели са ползвали този извор на Сиявуш Паша.
И вероятно, може би оттам да е излязла тази история за Никола и за Гергана, но по-интересното е друго, че в тия спорове между бисерчани и харманлийци непрекъснато са се ожесточавали. И едните казват, нали, при нас е извора, другите казват, при нас е извора. И до към 44-та година превес имат харманлийци, които изваждат сериозни доказателства, защото село Бисер до 1878 година е било мюсюлманско. Значи там не е могло да има християни като Никола или Гергана. Всъщност и наименуването на самото село се дава в началото на миналия век и то по поемата. Но всички тия доводи срещат един отпор. Тъй като харманлийската теза се защитава от един народен представител, който след 44-та година го арестуват и той изчезва от сцената, тогава взимат връх бисерчани и един дядо от село Бисер, който мини-не-мини седмица слага живи кокошки в кошници, качва се на влака, пристига в София, обикаля в Бан, оговаря там академиците, на кой яйца носи, на кой кокошки, на други агънца, и в един момент той създава едно сериозно лоби в Бан, които твърдят, че извън на Билоногата е било село Бисер, а не край Харманли. Но по това време се правят едни разкопки и при тия разкопки се оказва, че материала на някогашната голяма, хубава чешма, Акбалдър чешме си, нали, от времето на Сейвуш Паша, е сходен с материала, който, от който са изградени неговите кирван-сараи в Харманли. И тогава се взема решение, нали, да се направи този комплекс, изворът на Билоногата, точно край Харманли. И Тодор Живков отива да го открива. И този дядо обаче не се смирява до последния момент. Най-напред той напада там един зет от село Бисер, който е шеф на полицията, иска да го срещне с Тодор Живков, и този шеф на полицията му казва: добре ли, аз ще предам на другара Живков каквото има да казвате, и го отстранява леко. Обаче при самото откриване дядото разкъсва кордон, нахвърля се към Тодор Живков и му казва: другара Живков, и да знаете, сбъркахте, не е този извор, той не е край Харманли, а той е в село Бисер. И тогава Тодор Живков се обръща към дядото и му казва: късно е ли ви за китка? А пък бисерчани като компенсация също си правят една чешма в селото, която я наричат чешмата на Гергана. Общото между двете чешми сега е, пише тук в книгата, че са еднакво порутени и занемарени. Изоставени. Не са изоставени тези книги, към които посягаме. Как ги казахте на рафтовете, златните книги? Златните книги на класиката. И вътре един от разказите на Йовков в една такава книга е Шибил. Може би най-популярният, един от най-популярните разкази на Йовков е този. И да е по действителна история. Да чуем Вълкана Стоянова с песен за Дженда, за Мустафа, и след това ще ни разкажете. Дженда на
Лицето именуемо ще било Мустафа, известен разбойник, който произхожда от групата цигани, които постоянно живеят в село Градец, което се числи към Сливенската околия, заедно с няколко души свои другари, разбойници, обикали и споменатата по-горе околия и нейните близки. Кази? Как е ударението? Кази. Причинява вреди и загуби. По-старото, това е новото произношение на думата, преди беше каза. Причинява вреди и загуби на бедното население и на раите, като се осмелява да им отнема с насилие имуществата, да убива хора и да върши безчинства. Това е от документ от 1853 година, пише тук писмо на сливенския каймакам Несеит Али Раза до негово визирско превъзходителство, командващия румелийската армия. Аз го прочетох от книгата «Прототипи и герой» на нашия гост Петър Величков. Това е един документ, който е късно разчетен, късно публикуван, но всъщност Йордан Йовков е имал тези сведения много по-рано. Той е помолил свой приятел да му запише легенди, да му запише народни песни. И между тези истории, които са в тези легенди и народни песни, той си избира и историята на Шебил и Рада, както е при него, нали? А всъщност прототип на Рада е въпросната дженда, за която пее голямата тракийска певица и българска певица Вълкана Стоянова. Историята е доста по-драматична в действителност. Този Шебил успява да спечели благоволението на турските голимци и те го поощряват, строят се там едни таби в таби укрепление. И между време, докато се строи това укрепление, той пък започва да прибира, да обира християнско население. От кой овце, от кой златни нанези, от които част от тях дава на сливенските чорбаджии. Именно тази му висока позиция му помага той да осъществи любовта си с дженда, която е българка, била е омъжена, нейният съпруг е бил овчар в Северна България, Добруджа. По принцип от Котленско са ходили там овчари повечето, с деца. И интересното е, че Вълкана Стоянова пее първите куплети на самата песен. В продължението се казва, нали, че Мустафа я пита: искаш ли да нижиш златни жълтици, на чердак да стоиш и църна циганка да си? И тя му казва: искам. И той тогава продължава в песента и казва: имаш ли кокошки, нали, да заколиш, я хърза моето конче? И тя казва: имам. И той казва: ще дойда до вечера. И тя му казва: чакам те. И с дженда наистина любовта им е голяма и прочута. И в песни се пее, и в предания има, но различен е краят на Шебил и краят на дженда. Твърди различни са от края на героите на Йордан Йовков. В един момент дотолкова разширява своя район за ограбване този Мустафа, че започват да се оплакват на русенския валия и той заповядва или да му докарат Мустафата жив, или главата му. Т.е. да го убият и да му отрежат главата. И тогава местните чорбаджи и турски голимци се оплашват, че ако закарат Мустафата жив при русенския валия, той ще разкаже, че част от заграбеното го дава на тях. И затова решават да го убият и извикват неговия пръв приятел и помощник, който му урежда една засада край една воденица край село Градец. И тогава дженда казва на Мустафа да не отива, защото има лошо предчувствие, но той тръгва и като наближават воденицата, неговият приятел нарочно застава така, че да могат да стрелят. И в засада, които се стрелят с пушките, удрят го Мустафата, удрят, т.е. го раняват, удрят е старата форма, нали, от възраждането на застрела.
И въпреки това обаче Мустафата се опитва да се наведе и да се извади ножа, който крие в навущата. В навущата, това е около краката, се навива над обувките. Да се извади ножа, да се отбрани. Обаче този негов приятел, издайник Исата, Иса се казва, се навежда по-бързо от него, грава ножа и му отрязва главата и така я пращат главата на русенския валия на Мустафа. А съдбата на Дженда не е по-малко трагична. Две българчета решават да я накажат за това, че тя е отстъпила от християнската вяра и я одушват. Хващат ги и ги осъждат и ги затварят в Одринския затвор. Там едното момче умира, а другото го освобождават след 1878 година. Гост на Нощен хоризонт е литературният историк Петър Величко. Всичко това, което той разказва, е описано в новата му книга «Прототипи и герои». След новините в един... Да речем за това. Ганьо Сомов търгува с менте розово масло. Весела компания вдъхновява леко да напише «Бай, Ганьо». А сега ще чуем отказ от филма «Шибил» и след това музика. Я не заши ръкава. Хайде, иди. Не мърдай. И тори нещо в устата, да не ти зашия акъл. Парим да го имаш. И да се ожениш, че да има кой да те кърпи, да не ходиш такъв скъсан като... Като какъв? Като циганин. Вземи ме ти. Кой аз ли? През дъл бяга, църво устяга. Що е то? Хайдутин. Не ми трябва хайдутин неща. Може, може. Трябва само да питаш велико кихая, баща ми. И кър сърдари на Мурад, бе.
Хоризонт. Той има белек на челото си и сяда винаги на края. Дори когато е висок, самотният човек е малък. Събира билки или пък с лисицата на спомените дяла. Остане ли без работа и мъкне вехтото си одеяло. То като другите крещят или говорят за изкуство, самотният човек на масата лови мухите и ги пуска. Но ако пише стихове, той непременно ще остави една сълза в очите или дръскотина в паметта ви. Той има дом и топла супа, но е толкова затворен. Животът му изхвърлен като каса в дъното на коридора. И той дом да се обърне с керемидите надолу. Той може пепел да яде, но няма да се моли. В какъв ли огън е горял и под каква ютия, за да научиш, трябва много вино с него да изпиеш. Тъй както си върви с петно на ризата си чиста, самотният човек в тълпата се изгубва изведнъж като манисто. В едната си ръка той носи книга за душата болна, а с другата самотният човек въженце стиска в джоба. И неговия дом да се обърне с керемидите надолу. Той може пепел да яде, но няма да се моли. И неговия дом да се обърне с керемидите надолу. Той може пепел да яде, но няма да се моли. Предаването е Нощен хоризонт. Гостува ни Петър Величков. Книгата, която представяме, прототипи и герои, тайни загадки и съдби, след като излязла Лековата книга за Байганю, а образът на Байганю станал популярен. Казанлъченинът Пътопузов твърдял, че Леко пътувал с Ганю Сомов за Америка и пътем го разпитвал за житието, битието му и даже си водил бележки. Сомов си бил припомнил за такъв спътник и помолил Топузов да му прочете няколко страници от Байганю. Като ги чул, останал неприятно изненадан и казал... Какво казал? Май с момче. Абе, момченце. Май с момче. Кажете за ментето розово масло, за двамата ганювци, Ганю Сомов и Ганю Чулаков. Ганю Сомов и Ганю Чулаков са едни от основните прототипи на този прочут образ Байганю, който непрекъснато последните 23 години се връщаме към тая книга и всички го споменават. Всъщност за Ганю Сомов бихме знали много по-малко, ако литературният критик на времето Боян Пенев, който е бил съпруг и на Дора Габе и любим на Бахряна по-късно, не се обръща към един казанлъшки така културен деятел Стефан Поп-Василев да му даде някакви сведения, и тогава Стефан Поп-Василев му праща един портрет на Ганю Сомов. Да, този портрет. С навуща. С навущата, с калпака на главата, така както го видяхме и във филма с Калоянчев. Последната, една от големите роли на покойния актьор. И на самата картичка той обяснява за Ганю Сомов, за неговата търговия с розово масло. Всъщност се оказва, че Ганю Сомов е търгувал и с менте розово масло. Еми, хитрец, нали, голям, но много от нещата, които
влизат в образа на Бай Ганева, леко ползва чрез своите познати, които му разказват подобни истории. Повечето, това са неговите приятели от кръга Веселата България, които се събират. А пък за да бъдеш член на Веселата България, условието било? Да пият повече. Всеки да се радва на живота, да обича и да работи за България. И изпивали по една бъчечка вино или бира, предимно бира, в дълбок зимник. Интересното е, че бирата идва директно от прошковата фабрика по една тръба. И са си говорили, те, всички от тях са имали някакви впечатления от този ориенталски българин, който отива на запад и там става едно сблъскване между неговият менталитет, темперамент с това, което тогава съществува в културна Европа. Но по-интересен е другия образ, на който другият действителен човек, който леко използват, предимно в проявите на Бай Ганево в самата България. Това е един прокурор, Гане Чолаков, който е бил много беден, който е бил взет така под покровителство от Васил Друмев, автор на Нещастна фамилия и по-късно митрополит Търновски, който му дава пари, грижи се за него, помага му да завърши висше образование, да стане право, нали? И когато между митрополит Климент, нали, Търновски и Фердинанд настъпва една голяма слада и разправия и митрополита решава да го затворят в затвор, да го осъдят, тогава никой прокурор не иска да обвини митрополит Климент и единственият, който се съгласява, е въпросния Гане Чулаков. Найчо Цанов прочел първия фейлетон, публикувал в мисъл и се смял със сълзи. Искал да види какво впечатление ще направи и на други. Следял как читателят взема книжката на списанието, как разтваря страниците за Бай Ганьо, как мускулите на лицето му започват да се движат. Не минавало много време и читателят почвал да се смее, после се сепвал, оглеждал се наоколо дали някой не го наблюдава. Най-после читателят не можел да се сдържи, избухвал във висок смях и се обръщал към околните. Чели ли сте Бай Ганьо от Алеко Константинов, питал той. Въпрос, на който едва ли има българин, който да отговори не съм. Така е. Интересното е друго за тази книга, че тя има много продължения, писани от други автори. И в моята книга аз изследвах специално едно от сериозните продължения на Георги Хаджибонев, което е озаглавено Братът на Бай Ганьо Балкански. Господин Станю си търси Булка Столичанка, леко адвокат в повестта Братът на Бай Ганьо Балкански. Значи Георги Хаджибонев издава книгата в месеца, в който Алеко е убит. И той има един замисъл да направи вероятно една дълга серия, тъй като в своята книга той споменава за Лели на Бай Ганьо, за братя, сестри, за баща му, че е жив на Бай Ганьо. Всъщност сюжета на тази книга е един от братите на Бай Ганьо, който пристига в София, решава да си намери една булка, която е с положение, за да му тръгне търговията, и той отсяда при своя роднина в София. Те му препоръчват една близка на военния министър и този Станю се съгласява, всичко върви към годеж, докато не пристига бащата, който като вижда грозната булка, решава да развали годежа, но след като го разваля, се полакомява за годежния пръстен, който иска да се го вземе обратно, и тогава се стига до един така интересен, още по-интересен феномен, че Алеко Константинов, който създава Бай Ганьо, пък и прототип на адвоката в тази книга на Георги Хаджибонев, и адвоката много хитро изпързаля бащата и брата на Бай Ганьо, като им казва, че ако се поискат пръстена, могат да бъдат съдени и те двамата трябва да се качат на един файтон и бързо да се върнат, да избягат от София, защото ще ги арестуват, нали, че са опропастили момата. И Георги Хаджибонев трябва само да каже едно, че той е един от синовете на прочутия Хаджибоне, чието е бил чифликът Чардаклия, по-късно купен от Фердинанд. Наследниците на Хаджибоне твърдят, че Фердинанд е купил чифлика
с измама и делата срещу между Хаджи Боневи и Фердинанд започват от миналия век и продължаваха. И доскоро имаше дела до преди 10 години, но не можаха да се върнат този чифлик, който Фердинанд наистина го превръща в нещо по-различно. Интересното е, че в тази книга, която Георги Хаджи Бонев пише за Байганю, и тя е написана преди да Фердинанд да вземе чифлика, самия Фердинанд също се явява като прототип на княза вътре в нея, когато Станио отива при него и му казва, нали, че Ваше Величество, аз съм готов с всяка партия да съм, и тия, които сега обичате, а пък ако някой, които сега не обичате, по-после ги заобичате, аз съм готов и тях да подкрепям. И много смешна книгата. И сега ние като едни същински князе с файтон не, ами хайде с трен да излезем от София и с лековия Байганю да идем на гости у Иречек. Така да направим. Да тръгваме. Просим вас, пане! Просим вас! Добър ден, Байричек! Как си? Добре ли си? Извинете, не знам. Доживяхме да се видим! Ти ме нема не ме помниш, бе? Не. Как не? Ти нали беше министър в София? София? София! Оттам са познавани нашинци. Емширни, дет се казва. Същи си, бе! Не си вратал! Пудалите уроки, бе! Байричек, що те, бе? Нашите хора много не те обичаха, бе. Помниш ли статията в вестник Славяни, как те бяха наклепали? Да, спомням си нещо. Ама ти си гледай кефа. Хич да не ти е еня. Умря! Аз колко съм ви фалил, колко съм ви защищавал, те ми викат Иричек такъв, Иричек такъв. Няма такова нещо да викам. Те ми викат, молите се ви како си балкански. Ама викам, няма кого да ми се молите, бе, джанам. Много благодаря. Няма кого да ми благодариш, бе. Нали за това сме хора, бе? Да си помагаме, бе. Хубава къща си направил, бе, Иричек. Голяма къща. И животинка си взел. На топличко. Приготил си го. У нас казват, в една къща винаги трябва да има още едно място за странен човек да приюти. Извинете, но моята квартира е малка. Аз имам голямо семейство, много хора. Байричек, ние българите, значи, не да те се хванят, ти си вече наш човек, сме прочути в тая работа. Значи аз мога да спя на улицата. Мога да спя на двора, ама за гостини на всичко. Това чужденец да влезе в българска къща, излазени няма, бе. Ще го нахранят, ще го напоят. Той какво е, бе? Чай. Чай. Ще му постелят, но така. А, стига да има възможност. И да няма, бе. И да няма, бе. Байричек, и сега какво съм ти донесъл. А помирши сега. Утреш, ако щеш, водима по всички фабриканти, нали, да ми превежда, че ние знам езика, ме. На драго сърце, но аз никак не познавам тази работа, фабриканти. Аз се занимавам с наука. Има много работа. Ако ще всяким, бе, няма да те пресилвам, бе. Аз ще дам едно и на женати. Аз и не я познавам, милата гълъбица. Какво прави тя, бе? Извинете, аз нямам жена.
И тогава ще го дам на майките. Пък ако имаш приятели и родини, кажи им, че съм донесъл малко розово масло. То не е срамота. Кажи им, че често са на върта вас надява. Си говори за България. Ей, тъй са люшкам. Пък щом толкова настояваш, мога да остана тук да спа. Този
изобличаваш нея, ми разкриваш сам себе си глас на Теодоси Спасов от албума Теодоси Спасов и Небесни струни. Композицията се казва Островът на козите. В началото на предаването слушахме отказ от филма Иконостасът по мотиви. По мотиви от книгата Железният светилник на Димитър Талев. Сега ще слушаме отказ от Снаха. Емилия Радева в предишния филм беше в ролята на Султана. Сега ще слушаме като Юрталанката и след това нашия гост Петър Величков ще ни каже, че Юрталан е турска дума, която означава след малко. Ще чуем какво. Отказ сега. Слушай, ко моите момче. Каквото правиш за себе си, го правиш. Аз се трудих, мъчих се, но на сила хубост не става. Ако ти дойде ума в главата, готов съм отново да ти спратя да учиш. Ако ли не, ей ти ни ви цял кър, върви, работи, ори, чугай си рогата. Аз вече нямам за какво повече да мисля. Моите се свърши. Време е гино. За кое точно? Ще се предам. Да не ме изпревали она, около баря са може да му оправдаете. Божечко Тошо, като и така, предай се сам. Тук оставям пари за арчени. Това са полици. Тях ще идеш на Тоню. Ако трябва нещо си продава, Тоню да го продава. Божечко. Чули ме добре? Тошо. Стигай. Тошо. И да никого няма да обажиш, къде съм отишъл. Божечко. Стига си ти, Валила. Хайде. Думата. Уважаеми господин госте. Така ли се казва? Госте. Така. Гостенино. По-добре звучи. Или гостенино. По-точно. Повестта Снаха е, мисля, една от най-добрите, които разкриват тракийската душа. Аз тая любов към земята, която точно в Тракия, каквото и да посадиш, пораства и се отблагодарява. Иначе самия Караславов е много така пестелив. Той не разкрива имената на своите псевдоними, но в една анкета с литературния критик Стефан Коларов той казва, че повечето от тях имат прототипи и те са негови съселени от родното му село Дебър, което сега е квартал на Първомай. Иначе по времето, когато Георги Караславов пише тая история за жажда за земя, защото Юрталана е турска дума, която означава собственик на земи. Просто самия сюжет е някак криминален и напомня един трилър, защото по това време Георги Караславов се изкарва прехраната, като работи в едно кино, избира филми, слага надписи. И той пише тази книга така между в почивките, защото неговата съпруга Дана и малкият му син са в Пазарджик и той отивайки там може да предвижи сюжета, който е един великолепен сюжет за тази страст към земята, която ние знаем от недовършената повест Земя на Елин Пелин, но тук в Снаха имаме едно класическо произведение на българската литература. За съжаление, Снаха в последните години някакси е избутана на заден план, може би защото след Снаха и предишната
дебютният роман на Георги Караславов Тату. Той написа доста книги, които бяха в така наречен исторически реализъм и са много слаби. Те просто не могат да се четат вече. Имаше едни огромни томове, помна като дете, епос, обикновени хора, по, не знам, по 6-7 страници не се четяха, но Снаха е един великолепен роман и той показва психологията на тракийския селянин най-добре. Може би някои не са чели въобще този роман на Караславов. Историята може да се разкаже с няколко думи. Орталана е един богат земевладелец, който има един единствен син, който харесва една от най-хубавите и не много богати моми Севда. Но когато той отива на нивата си, заварва едно момче, което краде мамули, т.е. царевица, нали? И той го подгонва орталана и в един момент хвърля камък, за да не избяга детето. Детето камъка го убива и той тогава взема сина си Стойко и го погребва това момче, старовото момче се казва, нали? И го погребат тайно. И това е тайната, която движи сюжета в романа. И Георги Караславов много, много така, много майсторски го претворява този сюжет в стила на престъпление и наказание, защото в един момент Севда е тази снахата, нали, Севда се казва снахата, тя е тази, която довършва сюжета. Значи след смъртта на съпруга и Йорталана и Йорталанката, които чухме преди малко, в края, това е, което чухме беше края на романа. Йорталана отива да се предаде всъщност, защото след смъртта на сина му Стойко те изгонва снахата и за отмъщение тя им поисква голямата нива, иначе казва, че се отвори устата и ще каже какво е казал нейния покоен съпруг за убийството на старото момче. И тогава Йорталан, за да се спаси нивата, отива да се предаде сам и бърза да изпревари Севда. През цялото време него го е страх тя да не го изпревари, да не го предаде тя. И затова той отива, за да спаси нивата си, е готов на всичко. Това е този сюжет и този сюжет на Караславов е много силен. И той е много чувствен самия сюжет и драматичен и твърди характерен, тъй като той освен, че е роден в Дебър, но всъщност произхода на неговия род е от Беломорска Тракия. Беломорска Тракия. Където страсти са по-нажежени от слънцето или не знам от какво. И за да угасим тази нажеженост, да пуснем да се лее една приспивна песен, една композиция от диска на Среде земя. Е това Милена Караджова, но гласа и тук няма да звучи като вокал, но пък ще слушаме китара, класическа китара. Асен Маринов е това и Кавал Кристиян Георгиев. Ето как. Me
Една много силна книга «Осъдени души», а пък всъщност как е възможно и това наистина са думи на Димитър Димов, смахната англичанка и испанско кюре. Хайде, испанско кюре, добре, ама смахната англичанка. Това е първоначалният замисъл. И той е възнамерял да го напише нещо кратко. И от тая смахната англичанка и кюре излиза този голям роман, който е, като погледнем така трезво, един от добрите европейски романи, а защо не и световни. И този роман не би бил написан, ако Димитър Димов не беше пратен в Испания. И пътувайки от Мадрид към Толедо, той пътува с един много така възпитан, елегантен и много добре облечен испански духовник, иезуит, отец Венкус. И на Димитър Димов му прави впечатление, че този отец непрекъснато напуска купето и се оказа, че съседното купе има една доста красива чужденка, и по-късно в разговора между Димов и испанец се разбира, че между този духовник и тази дама има любов и тя е доста богата. И когато Димитър Димов пристига на място, го поканват в ордена да разгледа всичко и той да събира едни впечатления, но всъщност много сложни са тези прототипи. Правенето на герои от различни прототипи е един много сложен процес. Димитър Димов е един от най-сложните наши автори, от тези, които навлизат в дълбини на човека и на психиката му и на реакциите му, каквито малко майстори на перото си позволяват. И затова се предполага, че един от по-сериозните прототипи на Фани Хорн е една българка, Адриана Чавдарова, която е била съпруга на един от потомците на генерал Рачо Петров. Те тогава са били в търговското представителство в Мадрид. Самия Димов доста често отрича това нещо, но като имаме в предвид, че след 44-та повечето наши писатели са лаконични в оповестяването на прототипци, особено в случай, когато тези прототипи са свързани с Третото българско царство, нали? Разбираме го напълно, но тя самата е била наркоманка и тя умира и от свръхдоза. А при тази жена са идвали и други хора, между които той взема очерти от тях за този прочут Ередия, този ненадминат образ на нашата литература. Той е един от малкото, които нямат равни. А иначе самия Димов има и преки наблюдения. Той е в Беломорието по време, в края на Втората война, и там е наблюдавал такива лагери с болни, с малария, така че имал преки впечатления, когато описва лагера на отец Редия. А иначе от самата война също има впечатления, тъй като част от текстовете на Осъдени души, когато са писани, имало е бомбардировки в самата България. И мисля, че Осъдени души е един роман, който изисква по-сериозно оглеждане на прототипите. Може би някой по-нататък ще го направи по-обстойно. За разлика от Чучун, където прототипите са доста добре разглеждани и доста добре така представени за сега от една от изследователките на Димитър Димов, Екатерина Иванова. Ние припомниме сега откъс от филма по книгата на Димитър Димов, откъс от Осъдени души, и след това останаха в полите на Витоша. Всъщност това, което аз съм приготвила, а иначе книгата е много по-обширна. Чаят. Искате ли? Да.
Аз не съм толкова безсърдечен. Зная. Понякога си позволявате безпътството да разговаряте с мен. Бихте се очудили, но за каноните на нашия орден това наистина е безпътство. Предлагам ви да влезем в палатката, ако това не нарушава каноните, ви вземете чайника. Сигурно ще завали. Не. Това е само вихрушка. Защо не оставите чайника на масата? Да. Чувствайте се като у дома си. Gracias. Уютно е тук при вас. Това е работа на Кармен. Аз съм една домакиня. Знаете ли, моята гувернантка беше англичанка. Така ли? Аз не я обичах. Защо? Веднъж открих, че разкошната и коса е само една перука. Грасис, те ли ви научи английски? Не. Научи ме да пия чай. Боя се, че моя няма да ви хареса. То беше отдавна. Заповядайте. Без захар. Какво има? Не предполагах, че човек като вас може да се оплаши. Женете ме. О, Боже. Оставете това, не е ваша работа. Не, защо? Дайте. Оставете ме.
Хладен лъх от ангелско крило, о, ангел, о, дете, зефирен лъх от ангелско крило, сред зной облъхва моето чело. Отпаднал мелелее нежен сън, зора се зазорява вън. Мелодия неземна сред нощта, о, песен, о, дете. Мелодия вълшебна сред нощта, леле, и приспива мисълта. Зора се нова зазорява вън и празничен се носи звън. Душата ми тъгува и мълчи, о, сълза, о, дете. Душата ми бленува и мълчи и тихо капят сълзи от очи. Аз слушам празнично тържествен звън през утрен сън, уви, през сън. Пейо Яворов, Благовещение, 1906 година, 25 март. Той се запознава тогава с Мина, така ли? И започва тая любов. Той целия се устремява в нея и търси едно пречистване. И за съжаление пречките при тая любов са толкова много големи. Но последно време се заговори, че всъщност Мина Тодорова е починала не от диагнозата, която е поставена във Франция, там костна туберкулоза, а съвсем друго, т.е. е абортирала от Яворов. И аз този мой кратък текст се опитах да направя съпоставки между спомени, писма, разменени между Мина и Яворов, между тях и други хора, за да видя дали има съответствие в драмата, и се оказа, че съответствията са абсолютно пълни и че тази история за този аборт все повече и повече става все по-достоверна и достоверна, колкото и да не се иска на някои хора да е така. Нека да чуем откъс от телевизионната постановка в полите на Витоша и след това още. Аз се уморих. Как те наказах аз и как ме наказа ти? Как се наказахме един друг с любовта си? Как се само наказахме с любовта си? Къде отиваш? Чакай! Няма. Няма да те оставя. Ние сме тръгнали, за да се срещнем. А като се срещнахме, как ще се разделим? Всяка моя стъпка е била към теб. Всяко твое дихание бе един зов към мене. Още когато те не знаех, душата ми те търсеше. Казах ли ти аз нещо, когато се срещнахме? Каза ли ми ти нещо? Само душите ни трепнаха и се устремиха една към друга, една в друга. Как да ги разделим сега? Как? За кого ще работя? За кого ще мисля аз, чие одобрение ще чакам, чие щастие ще гоня? Моето щастие можеше да бъде само твоето щастие, мила. Ти ми го отнемайте. Аз няма да го оставя. Що, мила? Детето. Ти никога няма да бъдеш майка. Нито аз баща. Нещо да допълните към това, което казахте? Той. Аз мисля, че този текст ми е много сложен и трябва да се прочете. Но искам да кажа, че за един литературен изследовател са много важни много неща. Натрупванията, защото в началото на 90-те години, примерно, започна да излиза едно много хубаво списание Европа. И поетеста Валентина Радинска ме покани, тя го списваше, да направи един текст за Яна Язова и Балабанов. И в този текст аз имах едно изречение, в което казах, че ако кореспонденцията между Яна Язова и Александър Балабанов е градивна, в нея се говори за произведение, за написване, то тази намрачната красавица Лория Яворов е разрушаваща, пагубна. Тя е едно предвестие за нещастията, които стават по-късно с смъртта и на Лора и на Яворов. Аз не казвам, че
Яворов е убил Лора и тя се самоубила. Това няма да стане никога ясно. Тая мистерия ще остане. Но си спомням, че като излезе списанието с този текст, беше много разпространено то, защото корицата беше със снимка на Яна Язова и за пръв път беше облепена цяла София с плакати на тази корица. И така е стигнало това списание и до Фани Дренкова, която беше съпруга на сина на Лора Каравелова, Петко. И една сутрин рано тя ми се обади по телефона, намерила ми телефона и ми вдигна един голям скандал. Как съм посмял да наричам Лора мрачна красавица, какви са тия неща, които Лора виновна за всичко, когато Яворов е един убиец, той е един престъпник и така нататък. И вика тази жена и крещи по телефона и ще ви съди, и ще ви съди. И аз накрая казах, добре ли, спокойно, вие обвинявате Яворов, но кажете, защо го обвинявате? Нали, имате на какво основание, нали? И тя ми каза, ми при мен, вика, има писма, има документи, според които, вика, той, вика, никак не е невинен, той, вика, е бил любовник на Мина, вика, тя се преминява от него, вика, и вика, той е виновник за нейната смърт, защото, вика, при направения аборт във Франция, вика, завършил неблагополучно. И ми каза, вика, елате, вика, аз ще ви ги покажа, но много викаше тази жена и аз не посмях да отида. По-късно Фани Дренкова почина, доколкото знам, наследниците живеят някъде в щати. Не знам тия документи, каква е тяхната съдба. Но сега, след толкова години, аз се заех и направих една съпоставка на това, което е документирано като писма, като спомени, нали? И съпоставих го с текстове от драмата. И мисля, че читателя, ако прочете, ще го види това като една хипотеза. Може да се съгласи с мен, може да не се съгласи, но точно тази литературната история, нейната цел е да прави такива и такива хипотези, за да събужда интерес, дори и някакъв скандал да се предизвика, защото ние сме 21 век и интересът към книгата не е както през миналия век. Петър Велишков беше гост на Нощен хоризонт, понеже вие споменахте за Яна Язова. Може би трябва да кажа някои от другите ваши книги. Яна Язова, Проклятието на дарбата, Софийските потайности, Страсти и скандали в царска България, Българинът, голата истина, Великденски пролетни картички. Благодаря. И сега с Прототипи и герои, тайни, загадки и съдби. В тази книга ние една съвсем малка част успяхме. Какво още с няколко думи от българската литература, защото има и няколко от чуждата литература примери. Дадох няколко любими мои книги чужди. Караличев, Дора Габе, да. Тошко Африкански, Двете баби Яна и Нада, Прототипи на Не съм от тях, Чудомир, Цола Драгойчева, героиня на романа Кръв, Любен Каравелов, Добре българи от старо време, Подигото, исках, но не остана време, за Дебелянов, че неговите любови, как беше казано тук, са любови на духа, така ли беше така казано? Така е, да. Да, благодаря ви, че бяхте наш гост. И аз благодаря.